имало едно време. Тъй започва и нашата приказка. Ама той не било приказка, а една мити истинска сага. Та се случи, кога аз, свети Петър, ведно със свети Никола, дадохме царството човешко в ръцете на женурята. Объркаха се нещата. Жените нахлузиха по тури, а мъжете в усти. И стана тя каквато стана. Божа работа.
Абе, коя ли жена и него ще го мъчи цял живот? Докато на стари години го прати в манастир, да си намери някой по-млад мъж. То и нашите вещици няма да чакат да остареем, за да ни пратят в манастир. Нашата Райна си иде. И тя е една усойница като майка си. Не знам.
Мама! Аз ще пратя сватове. Тя ще се съгласи. Райнички, ах, дали не ми е видял някой?